Здравейте всички, аз съм Кила и днес снимам с Owner Just правя ревю. Да, и това е Спано. Аз ще обяснявам за сървърите ми след това. Добре. Айде, следвай. Чакай, ма той не е админ, бе, той е плеер. Не знам, следвай ме. Сме си правили. Айде. И това е Спано, сега да го обиколим. Украсили сме за Коледа. Да се То винаги е украсено. Ние няма да махаме красата, що се напичаме. Името нали е Коледа, бе. Няма да я махаме след Коледа, защото стои яко. Айде, следвай ме. Или си заби. Заби ли ти, бе? Айде, следвай ме. Добре. Ей, тук има, това е знамето на Just Play. Човек, покажи много добре знам. Не, това е знамето на Just Play. Бе, това е направено с злато. Горе-долу, прилича като ръкопис на ръка. Това е нашия фонтан. Фонтана Бе, на защо скинът ти е толкова грозен? Това е фонтана на живота. I believe I can fly. Добре. Това е стълбището. Тук мога. Сега да влезем долу. Чакай, ще тествам нещо. И къде отиде, бе? Не става. Добре. Айде, идвай. Човек, следвай ме. Следвай ме. Да, така ще по. Следвай ме. Ой. Това е стълбището. Тук има дупки, не знам защо някой ги сложил. Някой от админите ще си играл на чучулига. Чакай, сега ще проверя кой е. Упс. Дупките ли? Дупките са да ако паднеш, да мога да... Бил е Minecraft дома черта HD01. Окей. Айде, идвай. Да, той е. Идвай. Добре. След 2 минута. Тук е нашето дърво. Покажи дървото. Тук пак го има здраве, там пак има. И това е спауна. Много е И дълго. тук има и още един фонтан. Добре, първия ларп е ларп админ home, където админите живеят. Аз съм го строял. Айде, телепортвай се. Това е до ларп плотне. Лаг. Как ли ти лагна, бе? Welcome to admin. Разбира се. И тук има два честа, които вие не можете да бърникате. Тук е нашата къща. Добре, бе, Имаме- защото е Конете ли сте избили? 0139 е опнат. Ма ти в кой сървър си? А кои са тия, бе, и защо са опнат? ОМГ и тия кит 0139. Добре, и сега. Кой сървър споделя? Следващия ларп. Сигурно се... Defense, бе. Да, дефенс. Аз се Да, сървър Димитър го е. защото той пише на английски. Димитър го е строял и тук е слагал някакви неща. Какво е това? Кое, бе? Добре, това е ларп дефенс и тук... И това е лаг PvP. The fuck? Хора, вижте, има нов ларп. Тук се биете. Направил съм Добре, ларп и... следващия ларп е ларп енчант. Кога имаме ларп енчант, бе? Където... Плейбой тук ли си? Да. Ама човек, Където ние сме като- в дълъг сървър, бе. Където като цъкнете на честплейта, се телепортирате на ларп енчант. Чант и тебе, аз го ставя.
Следващия LARP евент, пак с chestplate и той. Стъпвате на chestplate и се Нещо е телепортвате. по-готино. И аз ще поправя дупката, където Ганя щупи. Сериозно ли? Да. Ама сервера това на 30 че не... И тук е чупил надолу. Тук. Гар много е грифъл. Майката като е доста. Интересно. Майче не е той. А кой? Някакъв чипи 1006. Добре, аз ще го оправя тук. Ще му сложим рез след малко. Ама това май е тълшено. Вшено е. Окей. Да, и сега следващия LARP инфо. Да. Където Гарго е. Четете. Тук това дето Гарго е стоял. The fuck? Сложил е един. Тук hate owner. И глупости. Да, и следващия LARP кандидатура. Отиде ли? Да. Аз също. И тук пише, за да се кандидатирате. Кандидатура за да си... Следващия LARP е LARP Minigames, който още не е довършен. Да, защото... Гад го мързи да го прави. И тук е се е лигавил. Като е слагал спонч. Айде му на... то. Айде. И тук пише: здравейте, за да имате плод за името му. Следващия LARP е LARP PvP, който е пак на Гар и е същия. Ето и защита. Окей, следващия LARP е LARP Shop, който е готов. И тук се продава 16 стик за 40 лева, един дъмаслот за 100 лева, а един 64 Iron Ingot за 90 лева, 64 Iron Ingot за 35 лева, а не това са вече сел. Тук се продават. Я гледай. Да. Оправи го, де. Оправи го. Гар го е прави. Моля ме. Следващия LARP е LARP Survival, който пак е с chestplate. Идвай. Чакай. Където тук много хора са оцеляли и са обрали дърветата. Айде, LARP Survival. Айде, цъкай на честплейта. Вау. И отивате тук и директно оцелявате. И да, това е сървъра. Това са лаповете по-скоро. Искаш ли да добавиш нещо Да. за сървъра? Ими, да влизате, да играете и Забавлявайте се. Да се забавлявате. Сървъра скоро може да е 24/7. Само да знаете, че понякога се спира сървъра. Може да играете винаги. Да. Това е българин 100%. 100% това е българин. Алони си е качил сървър в английски сайт. Каква? Алони си е качил сървър в английски сайт, Аз съм където пика Network. Аз съм го качил в този... Как се казваше? Там, където са Bulgarian сървър. Най, това е сървъра. Човек кара да отида до тебе да свърши. Ела до мен. Само това ли ще е? Да? Защо? Искаш още ли? Просто казвам. И
Да, това беше всичко. М, Спря ли го? Еми, още не съм. И това беше, надявам се да ви е харесало Аз съм хванал Тен. и да влизате в сървър, да се абонирате за мене и И тънувате Коледа. Ау, имам столчара да се